Здравейте, уважаеми зрители на Бизу ТВ. Тук сме с първото издание на предаването като играчите, което обнява така, любители на белота и бридж белота в цялата страна. Отново сме се събрали с тези гости за първи път, но знаете, че сме много често в ефира на Бизу ТВ с приятели, с поддръжници и хора, които обичат различни състезателни игри. Ще оставим назад малко мини футбола и този път ще се концентрираме върху картите. Знаете, че идва зима. А зимата толкова футбол няма да може да играем, така че ще трябва да залягаме с картите и виното, или бирата, или нещо друго, или безалкохолно, ако кажете. По масите са състезатели от различни региони в София, които вече доста активно взеха участие в различни турнири на Българска асоциация Белот, която, знаете, работи в тясно сътрудничество с Българска асоциация мини-футбол. Организирахме вече турнири в Студентски град, в Люлин, които си продължават почти всяка седмица. Също така започнахме в Левски ГД да организираме състезания. Имаме представители почти от всякъде, които са участвали на не един турнир. И ще си поговорим днес за тяхните впечатления от първите месеци участие, какво виждат, какво може да се развие, какво им харесва, какво не, бият ли се с партньора след матч и такива неща. Но първо да ви ги представя, ако може да започнем от дясно наляво. Здравей, да ни кажеш първо как се кажеш, че си Мануела, но да кажеш на зрителите къде участваш, в кои турнири, къде си стигала. Еми, аз съм Мануела. Играеме почти на всички турнири, не сме изпускали турнито сега. Как се казва отбора? Отбора се казва Ракета. Знам го аз. Комета ли? Добре, ние. Но има и Ракета. Има и Ракета, да, защото това. Той е съмнен ли е този бор? Да. Нямаше ли от Покемон едно екип Ракета? Вие оттам ли сте? Да. Не съм си представял, но добре. Интересно. Добре. Този екип Ракета много често губеше в филма, май. Вие... Ракета. Поддържите ракета. Ракета печели. Ракета са на първо място. А Комета? На 6. На 6, което е добре за мен. Ако се прася на 13-то място, какво с малко. Не мога да се сравнявам. Какви са вашите впечатления? Вие главно в Люлин, не в Люлин, а в Левски ГА играете, колкото знам. Да. И в сега продължаваме в Люлин. И в Люлин играете. Да, ние спускаме турнир, изключително веселба става. Все още не сме се хванали за гушите с моят партньор. Симона, да, Симона да представи нещо. Те са част от един отбор. Не се хванали за гушите, защото така. Няма ли само правилно отиграване, явно имате? Явно, да. И тук какъв е така най-сериозният резултат на някои турнирите до момента? Говорим за това. До четвърти финал сме стигнали. Имате ли подозрение, че някой така лъжи на турнирите? Ама то всеки може да бъде. Нали? Вие използвате ли някакви така? Еми, още не сме се научили. Поглеждане е това. Явно ще трябва да почнем. Да, аз смятам, че имате това. Просто явно и късмета не ви е дошъл до този момент. Шесто място е добре, даже доста добре да ви кажа. Не знам как ги смятате нещата, но аз така ги виждам. Да представим и другите двама гости. Това е един медалист, така да кажем, от турнирите в Студентски град. Стойко Запрянов, който също ще ни се представи. Кажи ни, Стойко, ти... Аз съм Стойко, играя предимно в Студентски град на турнирите. Имаме един четвъртфинал или полуфинал. Сега не ти ги бъркаш, да. Той игра с мен, не си скромно да си го кажа. Ще го завтра на победа и поради множеството му грешки, майта си стигнахме до полуфинал. Между другото, да, той е много критичен към играта ми, който не знам защо се случва по положение. Аз не правя грешки, но... Получават се интересни игри, много хубаво има, много забавно. Радвам се, че си доволен. И последния така, но не по важност, е направо рекламното лице на Българска асоциация Белот. Човека, който реално спечели първия турнир, който организирахме, той беше на Бахаус Арена преди доста време. Може би една година. Как се казваш твой отбор? Моят отбор се казва Маншафта, тъй като и двамата, които участваме, сме фенове като цяло на немския спорт, на немския футбол. Ама до вечера няма да се затягаме. Но до вечера, да, ще подкрепим нашите национали, сме сигурни в победата. Да, както ти каза, аз съм шампион от първия турнир, който предхождаше дори създаването на Българската асоциация по белот. Цял ден играхте там, помня? Играхме цял ден, беше изключително забавно. Целта ни беше да постигнем, дето се казва, една победа в груповата фаза. Получи се финал, къде с ролята естествено и на късмета, тъй като знаем, че в игра, която са намесени картите, без късмет няма как да се получи това нещо. И това, което искам да допълня още е, че
с развитието на турнирите забелязвам, че интересът става все по-голям. И не, така ли? Разрасва се самия по-мащаб турнир, така че ще се радвам за в бъдеще, както и вие имате като идея, да се получат едни регионални първенства, тук в София квартални такива, за да се срещнем и запознаем, нали, с още повече по-интересни хора. Точно и... така е идеята, Жока. Да. Йорк Шкетаро, показа как се казваш. Има един футболист, с какво се казва така. Да, съм не съм предполагал, че е възможно да има двама такива със едно име, но явно има как. Имам... И съм коментирал и мачове даже, така че даже двамата ги броим за футболиста, така да го кажем. Окей, момичета, вие с какво се занимавате? На вас помага ли ви работата, да кажем, в картите? С нещо помогна ли ви до сега? И моята работа с картите няма много общо, честно казано, освен че ги печатиме. Ето! Друго не може да помогне на закартите. Ето, само да не дойде Бареков, че той обича да търси сега някакъв отпечата някакво нещо си нелегално и да го намери. Еми, още не е легално, вече сме го ляваме. Да, мога да му напечатаме някоя благодаря ти. Може го запечатате за страната, няма лошо също. Ми, това казвате не е толкова близко до вас, пък като се замислят тия двама господа тук, колкото разбрах са в сферата на финансите. И така, доста, може би мотивационно ли им действа, не знам, участието в тези турнири? Стойко, ти за какво главно играеш на... Аз играй главно за удоволствие, тук там е на картите. 200-300 лева, броиш картите? На картите, там е. Обаче, това е няма аз поделям точно начина на методиката на това боя. Аз се съмнявам, че го правиш, да си направя. Да кажем, че така. За мен играе и най-вече това, че срещам с различни играчи, че споделяме някакви идеи, играем така. Особено на псевдженски происход. Да, особено. Това е изглежда. Ти се разсейваш тотално и можеш да губиш тотално игра. Да, и цял ден прекараме в различни разговори. Социални разговори. Уикенда минава забавно, което е най-важното в финансовото. Не малко, нали, все пак и наградата е хубаво, се приключиш и цял някакво нещо и цял ден да следиш картите както да се. Да, аз съм забелязал, че когато играеш за наградата, тогава не печелиш. Когато се управляваш тогава. Ние се опитваме с това да мотивираме хората. Радваме се, че всички турнири, които са се случили до сега, главно при тях е било винаги фейерплея. Даже реално нашата роля като хора, които да съблюдават реда, е била, да не кажа, напълно излишна. И се изключително ни е приятно просто, че хората сядат и си говорят приятелски, завързват някакви взаимоотношения един с друг. Още нямаме нарежени два покрай белота, но всичко е въпрос на време. Да, ето тук се има готини хора, тук е, нали, правят интерес, няма проблем, ще ви даде координати и така. Само свържете с вас, нали, до той елат и да играете, естествено. При тебе, Жорка, как е и ти предполагам също така за приятелството? Абсолютно. Най-голямата мотивация тук е просто срещата с нови интересни хора, социалния елемент, така да го наречеме. Също така и самата страст към играта, тъй като всеки, който се е докосва на недобелота, може да каже, че му се иска да участва на такъв тип турнири. И другото, което е интересно и можем да споделим, е това, че освен срещата с нови интересни хора, това, което вие предлагате и като естествено като някакъв вид награда, все по-големите награди, които се раздават и така нататък, това също е стимул за по-голяма част от играчите. Направо ти предлагам да напуснеш работа, въпреки че си на страхотна работа, и да си ходиш само по турнири, а запиши добър и така си скараш прехраната. Няма нужда изобщо да те тормозат по цял ден с някакви доста сериозни фактури. Фактури и така. И хубаво. И съм вие момичета, така използвате ли някакви дамски трикове да разконцентрирате хора, като него, примерно? Не, играете, за удоволствие играме изцяло. Изцяло за удоволствие гледате на земята. Гледате ли ги в очите, ако лъжат, ако си правят някакви знаци? Може гледаме, ама. Не съм да много. Не виждате. Първа ще се развиват нещата, няма нужда да се притеснявате. Така, друго да ви питам, завързахте ли някакви по-сериозни приятелства с този, кажете с този другия отбор, с него каква е връзката или няма връзка? Просто сте... Че другия отбор на Кета, да. Ами аз съм бях в първият турнир, който беше организиран в Плески, бях тяхен талисман. Те го спечелиха, бе? Да, аз събрах самия отбор ракета и след това направих много отбор. А взели някакъв процент после от цялата работа или? Не.
това не е сериозно. Ако тъщно да сестите тук, това просто не е сериозно. Приятели, знаеш. Нали, добре. Всичко си е така. Радваме се все пак за тези работи. И ти как реши матч, аз да се казвам отбора, нали? Ясно, че си фен на Германия. Ами фен на Германия, на немския футбол. Отделно това е свързано и с познанията ми по немски език. Изучавал съм дълго време езика. И решихме като така интересно словосъчетание, което е познато на голяма част от спортните любители в България, да кръстим отбора по този начин. Добре, бе, ще псуваш ли до вечера този немския тренер? Нали нещо гледаш, че има отрицателна на гласа. Ама да те разбере така, да ти дадем някой мегафон и така. За съжаление не успяхме да закупим билети за матч, много бързо са се изчерпали. Но ще подкрепяме нашите момчета по телевизията. За съжаление, знаеш, тук сме така в България. Така нещо толкова сериозно, като има, си купуват билетите за отрицателно време, а иначе стоят празни за някакъв. Абсолютно, но... да. Да не говорим за по-сериозни и за мача на националния отбор. Те си го заслужават там някъде. Да не се кръсти, да не почваме тази тема, защото няма да спирка. Вашето е, че път е правилен, както каза господин Петев. И за мен е правилен, нека хората спрат да гледат футбол и да почват да си играят карти по цял ден и за нашите е по-добре. Ти така, Стойко, разкажи ни малко повече, с какво се занимаваш? Аз се занимавам в една компания в София, работя като... как да го кажем? Не, нещо, нали, по... А, различни... а, тайно? Не, различни анализи, различни... Не, си в цяло? Не. Това е български еквивалент на цялото. Така ли, как се казва? Ако ти кажеш, какво си... А, ясно, да, ясно, добре. Може ми кажеш много ще това? Мога да пасе тайна. Като се правим, какво да ви кажа, от малък играй билот и реших да си покажа уменията, тъй като имам добър път на твое лице. Говорим за далата само. Разбира се, да. Радвам се. Много съм доволен. Свободен със всеки да ми играеш. Няма проблем, да. И дали вече извън турнирните участия, с много от хората почнахме да се събираме вече на пробира и е доста приятно като цялото преживяване. Много се радвам. Момичета, вие пък как така долата, знаете, че е средно да го кажем, няма толкова много жени, които играят. Вие как така сте толкова запалени двете по долата? И на после сте знаете. Толкова ли е тайна? Да, това е история. Ми сме единствения женски отбор. Има си още един, който е мешан. Меша, аха. Да. И нищо, добре, няма да разпитвам. Чисто случайно са. Изглежда много случайно някакси. Някак се не ми изглежда много случайно, защото сте казали. Случайно са. Случайно. А кой ви научи на белота или не помните? Не беше много дам, много да. Ама научите ли кой? Ами надяваме се. Ако беше продължим да го учим движение. Надявам се. Аз, Жорка, по твоя край ти доколко знам беше от Петрич, не? Да. Играе се някакво бело там. Играе се много сериозно. Един от най-запалените региони по тази игра. Там се запаля по принцип, по дефолт, така си беше. Знаеме там и хората с малко по-южен характер, да го наречеме. Интересен и оттам идва интересен и от доста време. Играя с приятели, организирали сме се още като деца в кварталите, един срещу друг, срещу други наши познати. С времето достигнахме до това ниво на организация. Вече да участваме в турнири, организирани от вашата организация. Много по-сериозно организирани, с хора, които да съблюдават спазването на правилата, реда и естествено с много атрактивен награден фонд. Точно така, после да си ги спиете като обещава. Стойко, между другото, доколкото разбрах и все пак не е вярно, но той е печелил два турнира в Пловдив. Да ни разкажеш малко повече за тази случай. Да, там бяха едни малко по-неформални турнири. С една бойка, или? Не, с хора, които да играха бриджбил, така се похвалят. Имаше сериозни съперници, но там наградният фонд беше от порядъка на 20 бири. Не е лошо пак, да. Мотивация само за един ден да се бъдат. И лошо предсказание за понеделник, е? Тогава бях по-безгрижни времена, беше приятно, но тук турнир е доста по-сериозно организиран. Има много повече съблюдаване на правилата и доста по-интересни хора, тъй като турнирите са от много региони, много повече двойки.
Нямаше ли някой скандал, така да разкриеш нещо по-пикантно? Винаги има скандали, но когато е турнир, гледаме да избегнем. Да, не се надявам, но всеки да се надявам това. Скандалите са порядъка на едноминутно оспорване на ръката, след което се продължава напред и като цяло емоциите са много, много ползотворни и приятни. Това звучи наистина, наистина добре. Също така да ви питам, нали, един по един, някакви други игри на карти играете ли по-хазарти, по-малко хазарти? Не. Вие не. Никакви други. Ние сме си запалили по бълоти си вържи на това. Той е изобщо не е хазартна игра, много хора не знам, не е много, но някои хора смятат, че е хазартна и така и така. Но той е една от най-нехазартните игри. Реално. За мен не е неговия смисъл наистина е да седнете и да си приятели и да си говорите и нали, в същото време да играете. А ако спечелите нещо, спечелите, защото малко или много сте прекарали цял ден там. Отделно вече знаете за другите игри, те си вече че с хазарт и се губи малко и този приятелски елемент и се търси повече и печалба. А вие двамата играете или нещо друго? Народна топка? Не, това бати да обича животна топка, или да е по народна? Аз участвам всичко в IT лигата, абсолютно. По мини футбол, първенство, което също е организирано от Българска асоциация по мини футбол. Вече втори сезон участвам там. Да, и... кажи си, аз искам да кажа, Жорката реално е президент, създател, основател, треньор, капитан и всичко остало на неговия двор. Той просто когато напусна предишната си фирма, за която играеш и каза, аз ще доведа тук отбора на моята фирма, организира ги от нищото, създаде отбора, дойдоха и да ти кажа какви са ви резултатите, мисля, че имате една или две загуби само. Две загуби и до средата на класирането, но за един такъв новосформиран отбор, мисля, че за момента вървим добре. Очакваме по-добри игри в бъдеще, но за момента се задоволяваме с място в средата на таблицата. И трябва да правим шеф на белото в Петрич, какво ще кажеш? Никакъв проблем. Няма никакъв проблем. Няма да е тежка задача за теб. Няма да е тежка задача, като знаем, че когато става дума за нещо подобно, винаги емоциите са на първи план, така че дори една организация не би била никаква трудност. Да, да. Имате ли амбиции за влизане в горната лига? За момента не сме готови, така че нека се обиграем през този полусезон. Евентуално следващия път, тогава с 2-3 попълнения, може би ще гоним и такава промоция. Тъй като знаем, че в група нивото на отборите е доста по-високо. Стойко ти? Аз имам желание за създаване на отбор в тази ваша лига. Ими защо не говориш с хората в твоята фирма? Да, трябва да говоря, да създадем един отбор и така да пробваме другите отбори. Аз съм запознат някъде с някои от колегите ти. Някой по-добре да не ги викаш, може да. Бих се включил. Много ще радваме, много помага за сплотяването на колектива нещо такова и мисля, че за фирма от това ранг го познам. Няма да е проблем да осигури средствата да участвате в тези първи най-малко. Не знам как са отзивите, Жорка, при вас от вече участието ви, вие сте много отбор все пак. Да, изцяло положително мога да споделя. Дори менеджерите в нашата компания, повечето от които са чужденци, на всяко едно седмично събиране питат относно резултатите на отбора, класирането. Така че бих приветствал тук опита на колегата да наистина да създаде такъв отбор, тъй като се създава най-малкото една атмосфера така в компанията, говори се на тази тема и най-малкото веднъж в седмицата това е нещо като мини тимбилдинг за... за екипа. Ами добре, преговаряй нещо да създадете белото отбор, бе. Нещо да ви спозорят по една тениска, това да се разкате хората. Ами ще се опитаме едно по едно. Нека първо да, не беше лесно. Не беше лесно, наистина. Когато се вложат малко усилия, резултатите са на лице. Радвам се за вас. Така друго, да изпитам ви имам мишта също, защо не смените името, може да ви тръгне късмета пък. Имаме такива идеи, но за момента се разрежим. Какво е новото предположение? Или предполага пак е нещо страшно? Не, не е страшно. Не, Пикачу или нещо такова? Не, мислихме нещо от сорта на трета възраст. И бъди те вече от този сорт. Не да си отговаряме на... Избега на метафора. Избега на метафора. Инвалидите. Интересно. А така много ви подценяват много отбори пък и да ги изненадвате всъщност. Сигурно това е била цялата идея. Абсолютно.
ние със Стойко сме екип Маверик от филма. Сме много страшни. Да ви кажем, когато не срещнете по някакви турнири, просто бягайте надалече, защото ще ви разбирам. А нас отбой да не се срещате. Явно сте. Да, обаче ще е по-затворно да видите отбой да излезеш от нас и какво научите. Кой му как да научи? Как да си кръщим един на друг? Предполагам, че има как да си кръщим един на друг. Със сигурност сме го правили. Не кръщим, ама... Имам някой и той има към мене забележки за играта. Това е правил отбора ми по-интересен да бъде. Всички участници в жребия. Радвам се, че това първо издание на това предаване премина добре. Включително интелигентни хора, които се интересуват от тази игра Белот. Помогнаха ни с жребия доста професионално. Да не кажа, че ако бяха взели от футболистите някой, малко по-внедоумение щяха да гледат по-живи. Има си футболисти тук все пак, така че да не засягам някои хора. Да им дам така по едно изречение, две, три, колкото искат да кажат своите впечатления от турнирите до сега, някакви съвети, какво пожелават на всички участници и така. Ако може първи дамите да не да започнат първо, да започнем от ляво. Симона, ти какво имаш да ни кажеш? Знам, че беше много спокойна цяла вечер. Имаш много неща. Всички играчи да се забавляват. Да дават всичко от себе си и никъде не достигнат. И продължаваме да напред. Българите не се предават, не съжаляваме. Да, знам това. Поздрави на Коврата, той се бие с една боксова кръжа скоро. Така, от друга страна на масата, какво имат да ни кажат? Пак ли ще така... Ми да заповядате, ли да видят какъв купон става при нас? Ще ги биете, пак ще бъде. Ще ги бие, го обещаваме този път. Така, ще стегля на рок, защото вас ще манипулирам, ще трябва да игра с това. Ми заповядай в Люлин 5. Няма проблем, знам, ще ли? Ще решаме да дойдем, но за този господин му беше паднала батерията и нещо не се разбрахме последния път. Ние сме там и вечахме, виж. Така, господин Китанов, вие? Да, аз искам първо да ви благодаря за поканата тази вечер, беше много забавно. Вие сте ни талисман, както казах, не е първа и последна, очакваме ви на турнирите, значи сте много зле. Благодаря, да, ще се постара да присъствам. И да пожелавам най-вече късмет и здраве на всички участници, тъй като забавлението и веселбата са на лице, така че да заповядат и всеки, когато има възможност, нека присъства на бъдещите турнири. Много хубави думи. Аз искам първо да кажа на участниците, че жребия е напълно произволен. Не се сърваме. Някой ги отходи, ти не сте ги можеш да пожелават. Те иска да пожелава успех на моите полски отбори, които участват, тъй като са ми съграждани все пак. Да заповядат на турнира в неделя. Ако искат другата неделя да дойдат, тъй като тази неделя ние ще играем и няма да е много интересно. Цяло. И беше много приятно вечер и се радвам, че присъствам. Те мога да дойдат при нас. Вие нещо да добавите? Аз към първо да благодаря на Българска асоциация Пилот, че ни помогна тъй като изключително важен жребий, сигурно доста хора са търпнали в очакване на този жребий. И сега ще го ти Пилот да играе? Точно така, сега ще ги покана с колегата от Пори да дойдете на едно от следващите ни опити да съживим там нещата в Пори, да направим един турнир. Да дойдете като гост, след като имаме полски представител. Няма проблем, пъкът спечелят един турнир. Ще ви го давам направо, си го вземете там. Не, аз много пъкът на пъкът дойде спечелят един турнир, защото тук имаме вие трудно конкуренцията. Не, все пак тя си от организаторска гледна точка, отпускам. Е, там ще можеш да се отпуснеш и да спечелиш евентуално. Да, там ще се пределам. Благодаря за всички зрители и се надявам да се видим след края на куповата фаза с най-добрите отбори. Да им пожелая да играят преди всичко за удоволствие. Все пак да, наградата е голяма, но не забравяйте, че все един ще победи, дори трябва да отпаднат, не могат всички да спечелят. Не забравяме да я кажем все пак, наградата е участие на Европейско първенство с екипа на България. Това лято къде е последно решиха да е този път? Чакаме план Б. Не знае, нали план Б винаги се чака. Беше в Латвия, но за сега след някакъв проблем от страна на латвийците. Европейското чакаме, мисля, че през декември е конгресът на асоциацията. Ясно с такива. Когато ще бъде ясно, така че имате време, играйте спокойно, излезте от група от фази и тогава ще знаете къде. Мога да вметна, нека има fair play, тъй като това е най-важното в футбол. Това е да. Това ви разваля приятелската атмосфера. Създавайте си приятели хора, не се бийте, защото няма смисъл. До година пак ще се ще бъде, тогава не знам как ще отидете на това.
Както в две група, не хора. По-добре ставайте приятели, пийте си бирата заедно и който може да играе, да я победи в крайна сметка. Така е, така е. Благодаря ви на господин Христов за хубавите думи. И аз призовавам за същото. Надявам се да ставим все повече любителите на пелота. Виждате, че много често се пресичат интересите футбол и карти, което е напълно нормално. Имаше голям интерес още с първия турнир, който направиха на Bauhaus Arena. И тепърва се надявам да се разраснем из цялата страна. Наградите, както ги планираме, са наистина сериозни. Пътуване в чужбина, гледане на матч на различни национални отбори, екскурзия и така и така и така. Това ще бъде обявено в следващите седмици. Просто давайте всичко от себе си и всичко гоните за ранглистата. Ето те твърдят, че са губили, но явно не е точно така, защото са на 6-то място. И да, почва волейбол за малко, няма. Ако до сега ме гледаше някой, вече никой няма да ме гледа. Така че да, така че приключвам. Просто наистина идвайте да играете, сега ще стане студено, няма да има толкова мачове. Може да се затваряме в едно топло заведение, не пенсионерски клуб, малко по-така. И да се изкарваме хубаво, да се запознаваме точно с нови хора и това е което искам да ви кажа. Благодарим ви, че ни гледахте. Довиждане и до нови срещи с следващото издание на Карто играчите. Да нямаме този път жреби, защото ми пречат малко. Довиждане!